Спокойно започна раздаването на хранителни помощи в Русе по Европейската програма за подпомагане на най-нуждаещите се. Още в 9 часа няколко човека, предимно възрастни хора, получиха полагащите им се продукти. Това е първият транш, който включва брашно, спагети, конфитюр, компот и леща. Някои изразиха възмущението си от забавянето на старта на кампанията заради обжаване на обществени поръчки. Дори се съмняват, че останалите продукти, като олио и захар, изобщо ще бъдат доставени. Аз съм възмутена. Аз съм просто като гражданин възмутена. Тук, както винаги, българина не е на мястото си. И то ръководния кадър. Като идея е много добра, но като изпълнение – нула. Да. Значи, този транш трябваше да се влиза. Трябваше да се раздава още октомври месец. Тогава, когато също така, той винаги има народа нужда. Дали? Сега трябваше да бъде втория транш. Така. Нищо не се направи. Съжалявам много. Няма нищо, което човек да бъде доволен, за да се усмихва и да каже, о, виждате ли какво направи нашето правителство. Чакаме да дойде пък, какво да дойде. Може ли по-добре да се раздаде по-рано? По-рано, ама то всичко не може, както кажат, както искаме ние, както стане. Благодаря и на той. Когато Бог би над нас, всичко се оправя. И благодарение на той, което го дават. Сега, човек никога не е бил доволен. Хранителните пакети се раздават на правоимащи лица по списъци, предоставени от Агенцията социално подпомагане, като там са хората получавали енергийно подпомагане за предния отоплителен сезон 2014-2015 година. Един хранителен пакет съдържа 5 кг брашно, 3 кг леща, 3 кг спагети, 2 кутии компоти, 1 кофичка конфитюр. С право да получат хранителни помощи са над 2500 души в община Русе. Първият транш ще приключи на 29 януари. Все още обаче няма яснота кога ще бъдат раздадени останалите продукти.